Видеоклипы. Это снимаем масло только. Как согрежена наша фирма. Только это губа весь спас, только креп плющат мы ушите. Это снимаем. Вот только на самый день. Это только один коллега. С шапкой норвежка. Къде там отиде, бе? Се снимам мене, колко съм красив. Ето е маста. Малка коледна почерпка. Всъщност, след малката коледна почерпка. Така. Да спирам. Я вземе съемга. So in the beginning, някакъв сос, който е... Не, това всъщност е някакво парче от сьомга, изключително малко. Това спас му хареса. Някакъв сос, който прилича на леща, обаче не е леща. Сос е специалитет на заведението. Виждате се само една голяма ръка на камерата. Да снимем чинията, ръката ти не е за снимане много. Ето къде е тук. Това е половината от чинията на спас. Имаш и още една маса. Ето е къде. Тук зад мене. Ето така. Чичо Ким плаща. Чичо Ким хвърля някой друго евро. От светливия си еврейски... Така. И... Ето това.